Чак, дай. Добре, започвам ли? Да, що ме да. Добре, първото пакетче, кой ще падне. Дън, дън, дън. Охо! Някой. Сега, нека видим кой ще падне. Плант ефект, Мадолче Анджел. Да, преди имаше ли я? Си спомняш? Не, чак. Визът Финце, Силван. Стал сме Монарх. Дън. Второто пакетче. Артефакт, бегно така. Blizzard Thunderbird. Артефакт Unleashed, артефакт Moment. Става така. Какво? Да, знам. Паднаха всяки карти. Някакво боксърче, така. Засъбениш. Охо! Артефакт Монолит, артефакт Аршивас, артефакт Лига, Galaxy Мерсейдж, бучинки, да. Последното пакетче. Може се пак съм каки. Още един артефакт, още един Galaxy Мерсейдж, артефакт Тайгърс. Така. Down 9, Leroy Sterling, Backboxer и да. Това беше. Ай, спирай вече.